Да, и аз да кажа за акцентите от програмата за Варна. Доста от нещата си приличат. Основният първи акцент е допускането на граждански представители в общината, като членове на експертните комисии, пълен достъп до информацията, включително и онлайн на интернет сайта на община Варна. След това проблема отново с общия устройствен план, който във Варна е най-наболелия проблем, където проектантите, отново фирма на ТИМ, както и купувача на Алея Първа и ТИМ, си позволиха незаконно да събират средства от гражданите и от фирмите, за да изменят в тяхна полза проекта за общ устройствен план. Това сме го атакували с дела в съда. Така че ще има ревизия на общия устройствен план при всички положения. Също и за архитекта, който присъства в залата, да кажа, че във Варна гражданските организации с активното участие на партия Зелените направихме варианта за общ устройствен план, който искаме да бъде. Тоест имаме и наш проект с корекциите, които трябва да претърпи общия устройствен план. Имаме и проблема за центъра, където в никакъв случай не искаме да се допуска ново мащабно застрояване, което в момента го допуска проекта, който е изработен. Така че ревизия и корекция на проекта, на начина по който са проведени процедурите. След това работа по инфраструктурата на града, която е доста в лошо състояние, както улиците, така и канализацията. И още един много важен акцент, който сме доказали, че можем да го изпълним. Отново работа с неправителствените организации, близка, открита и честна работа, за да могат да се печели еврофинансиране. По много от европроектите има изискване общината да е партньор на неправителствените организации и да се заделя минималното изискуемо средства за съфинансиране на проектите. Всъщност по-големите финансови средства, които могат да се печелят, не могат да се спечелят от неправителствените организации самостоятелно. Има изискване общината да застане с тях като партньор. Това във Варна не се случва и това е най-вече заради несъвместната работа с неправителствения сектор, с непрекъснатото търсене той да бъде изнудван, а не да му се подпомага и не да се партнира с него. Това са основните ни акценти, които са, мисля, доста важни. Благодаря.